Те не идват от космоса. Те родени са тук. Но сърцата им просто са по-кристални от звук. И виж, ето ги, литват над балкони с пране. Над кълта, над сгорията в двора. И добре, че се срещат единици поне от вида на хвърчащите хора. А ние бутаме някак си, жени ни влекат. Та ние пием по някакси, битов някакъв кът и говорим за глупости, важно велики нос или с израз на снопска умора. И изобщо стараем се да не става въпрос за вида на хвърчащите хора. И е верно, че те не са от реалния свят. Не се срещат на тениса, нямат собствен фиат. Но защо ли тогава нещо тук ни боли? Щом ги видим да литват в простора. Да не би да ни спомнят, че и ние сме били от вида на хвърчащите хора.